последни инстанции си скава. Ами хубаво. Говорят си за яхти. Добър вечер на всички. Така. Човека, за който си говорихме преди малко, да, той е многото съм. Мисля, че си сещу добавя, ще пита ти защо пълваш един кой спал с лява. Да, така е. И що ще трябва така с лясно. И съвсем ще се окажа, че ми следи. Така, на гости ни е Жоро, мой приятел. Работили сме заедно. Добре, приятел, може би, той може да не ме толкова като приятел, но аз го тълкувам като него като такъв. Аз не те тълкувам изобщо. Няма значение. Има неща, които не може да се тълкуват. Не може да се тълкуват. Имаш тук пухче. Мудруца. Аз съм ето тук. Млад, зелен и с... и плюшен. Днеска ще се опитаме стегнато, защото е хубаво да свършим към 9:30-10. Да говорим за български език и литература. За съжаление, Жоро знае твърде много. Не. Тук даже предварителният разговор, който имахме тук, повлезе по отношение на кой как еволюира в езика. Също. Беше много интересен и подходя за стрима. Да. Няма как да разделим стрима в две части. Първо да, аз ти предлагам да се представиш, да разкажеш за себе си. Нещо. С какво се занимаваш? Защо литература? Какво те влече и в четенето? Защото ето модерна и мен да ме завлече да чета. Ама ти, аз познавам, аз ще се представя, като кажа откъде, отколко давна познавам Китодар. От Надфис. От Надфис, кандидатствахме. И ти четеше, си спомням зад кулисите на учебна сцена, когато на голямата учебна сцена. Мисля, че ти четеше тогава книга, си спомням. Докато скучаеше, докато ние репетирахме Вишнева градина. Иначе имало един път, в който... Мисля, че ти ще... Или списание някакво си чел поне. Не, списание никога. Или кръстословица поне си решава. Кръстословица е възможно. Не, добре, окей, това е много добро начало, нали? Да. Да. Така че... Токи, здрасти, само да кажем, това е относно кино. Прочете ли си книгите? Не, предлагам. Батъл УНСС, нов български. Не, няма, ще си говорим стрикно за литература. Извинявай, че те прекъсна. Това е, аз просто възкресявам наши общи спомени. Така е. Така, за да се представя, че с тях. А ти последно какво си чел? Последно не си спомням какво съм чел, освен сценарии, разбира се. Да. И до там. Сценарий е много интересен вид литература. Сценарий е попада в... Нали, това е съвременната форма на... на драмата, на пиесата, на нали, драматургичния текст, нали, който в класическото, когато е правен, нали, класическата теория на литературата, родове, жанрове и така нататък, няма значение, нали, те са епос, има драма и чак, някакси са, те се разделят. Не, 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 в теорията, да, това, аз не, не съм теоретик. Не си ли теоретик, добре. Да, искам да кажа, това е суховато, но общо взето разделението винаги е, когато в едното някакси е разказано. Всичко си е там и е разказано от разказвач. Така. Да речем най-големия пример, най-стария, който предопределя всичко в нашата култура и литература, са Омировите епоси. Със всичките спорове, съществува ли точно такъв човек, не е ли съществувал, не зряш ли бил, не, но така или иначе има един разказващ, една уста, един... свидетел. Един разказвач, който всичко разказва и ти не ти е нужно нищо повече, за да се случат нещата. Те се случват по този начин. Така. Най-грубо казано. И всичко е казано така. Докато в драмата и всички нейни разклонения, включително сценариите, които така ти четеш, и аз понякога имам такива да чета, че дори да пиша, не е разказано. Сценария е по-специален. Сценария някакси се случват някакви неща. Те са като че наблюдения, като не всичко е казано. И те не могат да оживеят без ти да се включиш или без да ги пресътвориш, така да се каже, без... Да ги заснемеш. Или да този, в тях има нещо, което е нещо, не да действие някакво, което е заложено, което е чрез действие се случват нещата, а не чрез разказ. Нали, това е определено... Или чрез диалог или така нататък. Има едно такова, нали, определение в Аристотел, което е какво е драмата, трагедията, нали? И най-така, аз по памет, ако цитирам и най-упростено, че тя е подражание на едно сериозно действие, т.е. на едно истинско живо действие, подражание, защото хората не губят
съзнание, че това е театър или че това е кино. Нали. Хората не се плашат от идващия влак или не скачат да спасяват кито, когато нали, го застрашава на екрана, макар да са с един крак в емоцията. Тоест в това подражание на едно истинско действие, ние изпитваме някакви пристрастия към героите. Състрадание и страх, казва така. Аристотел. И като ги преживеем тия състрадание и страх, вълнуваме се за Кито или за неговия герой, или за Антигона, или за нейната битка в политическа или там семейна с владетеля. Тя иска да погребе брат си и той не разрешава. И ние се вживяваме с тези хора и по този начин през нас, в нас, казва Аристотел, настъпва някакво очистване от такива едни съмнения, чувства, мъки, които ние без друго бихме имали по такива въпроси. Чак сега очистването, защо идва? Ами защото той така си представя, защото в крайна сметка... Тоест, вместо да ги преживяваме, по-добре да ги гледаме ли идеята или не е това? Това е история на културата, защото става въпрос за античната трагедия. Така. Това трябва да съм... Това, нали, аз го чета в книгите на много такива пекани хора, които много добре знаят, примерно, старогръцки език, чели са всичко налично от старогръцката литература, те живеят по някакъв начин там, трябва много да се приближиш до тази култура. Това е все едно за един античен грък да влезе тук и да се приближи до тази клавиатура. Той човек не е, той е може би доста по-мъдър от нас, но му необходимо много време да схване горе-долу какви са тия неща. Посови, да. Как ние общуваме с някакви хора и така нататък, в другия край на България или на света. Но скоро това ще му стане ясно, но е необходимо време. Та искам да кажа, че трябва да имаме предвид, че в античността тази трагедия, за която говори Аристотел, всъщност не е просто така, примерно сега прави някой филм, нали? И този филм така върви в пространството, то е нещо като ентертеймент. Не е така, трагедията е важно, градско в смисъл на полиса, т.е. на града държава, политическо събитие. То е спонсорирано на днешен език от държавата. Случва се, то е много близко до нейния религиозен култ, така да се каже. Вътре се разиграват неща, в които са ангажирани. Говори се за боговете на полиса, говори се за нещата, около които се обединява града-държава. И хората, отивайки на това нещо, гледат своята история, научават я, вълнуват се. И за тук става просто едно очистване от такива чувства, които, примерно, държавата е раздирана, примерно, от някакви проблеми. Да речем, имало е война с персите. Така. Войната сме спечелили в една голяма морска битка. Ние, гърците, съюзниците, различни полиси. Обаче стана един голям фал. Ние победихме, дадохме много жертви и не можахме да извадим от водата и въобще там да си приберем нашите телата на нашите хора. Което всъщност обезмисля до голяма степен подвига и примерно един пълководец може много сериозно да бъде наказан, защото... Не разбираш ли, ние не можем да ги дадем на едно погребение тия хора, да ги върнем, да ги оплачем, да сме сигурни. Да станат достойни герои. Не, то просто си има някакъв ритуал. Така. Нали? То не може все едно да не... Нали? Ние трябва да си го настроим това в ума какво е. И там има, да речем, такива трагедии, такива произведения, които може би, като се поставят, примерно там перси или други произведения, като се поставят като една такава трагедия в центъра на културния живот и политически на града, те ще може би да излекуват народа от тази национална катастрофа, както може да наречем на езика на нашата история. Да. Разбираш ли? И затова трагедията не е там пише някакъв поет, пишем сега, нали, аз и Кито, пишем сценарий за филм, дето ще разкаже за нашето поколение, нали, и той може би ще се... Не, той е много важно. Той е... То всъщност... Не, и това е изобщо целта на изкуството, всъщност, до ден днеш. Разбира се, но искам да кажа, че институцията на трагедията, говоря като събитие, тя е важно, по някакъв начин и сега е така. Съществува при Национален филмов център, то отделя някакви средства да се случи нещо, но изискванията към изкуството не са точно такива, каквито са в древност. Има различни критики, например, от античните мислители, големи философи, пак нали споменаваме и Аристотел и Платон, които примерно критикуват разни трагици поети, защото казват примерно тук представяш боговете или бога колеблив, или примерно той прави неща, които не би трябвало да се поставя така това нещо. Защо му даваш прекалено човешки
Той седи, примерно, някакси се гневи или се дразни, сякаш някакъв си човек, нали? Това не е добре, казва. Защото човека мисли за държавния култ, като за нещо, което е пример за подражание, като авторитет. И не може да кажеш ти сега, примерно, че в държава има някаква пищявка, Бога, примерно, е завислив. Да. А пък, защото често при Омир има много такива неща. Нали? Да, така е. Перманентно. Има разни карани, освен това, те се карат помежду си, има... Там има страшни безобразия. Еми, да, това са и основанията, да, в последствие, когато настъпва... Настъпва така големия сблъсък между християнското учение и заварените такива култове, най-различни, не само на познатите от древногръцкия пантеон божества, нали, всъщност християнските мислители, много често изповедниците на вярата, да казват, не може, защо ме карате ви, примерно, да загърбя моя невидим или пострадал на кръста Бог, да се поклони някакъв Бог, който вероятно при някакъв човек, който вие сте харесали, сте му дали някакъв орел, защото какво той изневерява, нещо краде, бие се с другите, той казва, не е достойно за един Бог. Господ. Да. И такива неща, но да не... Да, тръгнахме от нещо просто, какво беше от сценариите, да. Ние тръгнахме от сценариите. Жоро да разкаже за предаването Библиотека по канал 1. Библиотеката, пише, в което е вярно, точно така библиотеката се казваше. Да. Аз библиотека ли? Да. Аз не мога да чета добре. Не, някои хора го наричаха библиотека. Съвсем накратко, това беше много, много, много хубава възможност преди много години, вече не знам колко много години, когато ме поканиха просто. Тогава Севда Шишманова беше програмен директор на националната телевизия и каза, искам да, така съм си замислила и с тук колегите ми, да има предаване за книги, най-общо казано. И тогава аз предложих някаква такава схема от неща и се получи. Просто имахме свободата да го направим и да сменяме разни работи, да променяме често, защото ако не се променя, то остава една застинала форма на рубрики, нали, слагаш им шапки, те си имат и после става един конвейер, нали, каниш гости, това, и то става конвейер. Да. Против нямам, нали, да. Това, което правим тук, нали, ти не се... Да. Така. И затова правихме го три, аз лично го водих 3-4, може би, години или сезона и след това просто поседих, че трябва да го сменим. Но много скоро, между другото, и това мисля, че е много важно в телевизията, много скоро ми се искаше да започна да каня хора и да го правим заедно. Например, Ани Васева, която тогава все още беше завършващ студент, са един от най-важните и така авангардни режисьори и също Андрей, който после водеше предаването. Просто исках да има хора, които да, нали, да не е само една гледна точка. Да, просто да има различни гледни точки. Да, да те така ръчка. Диалог стават по-симпатични нещата и стават възможност за повече. Така, това беше. Радвам се, че още поне като име го има, то мина през най-различни форми. А всъщност не е ли важно да има много такива предавания, не само за литература, но и за каквото и да било друго? Разбира се, всичко е важно. Знаеш, в крайна сметка, да. Има важно, има по-важно, има най-важно. Казваме, че е много така, важно. За културата и за обществения стълб, за който говорихме в Древна Гърция, някак си е много важно това. Не винаги, примерно, важно, казва се, да четем. Хората, са кои си тия хора, не знам, ние да четем. Хората не четат, казва се, все по-малко, или четат глупости, или четат SMS-и. Така е, от друга страна, не е най-важното това. Освен това, може да накараш хората да четат, въпрос на бюджета. В крайна сметка мога да накарам много хора да четат, ако им плащам да четат. Нали? Мога да ги взема на работа да четат. Така, ще четат. Може да се създаде, в крайна сметка и в така, времената на социалистическа България, примерно се произвест. Много хора са чели и имало много по-плътен слой на литературна култура, имало много издания, имало е много
списания, вестници, редакции за младежка литература, за специализирана, за друга, военно издателство и политехническо издателство. Произвеждало се много така и това е много хубаво и много важно, защото е съществувало, това е развило и езика. От друга страна, това не е попречило, когато имало един такъв общ гаден похлупак на някаква принуда, на някаква неистина, това не е попречило да развали на всичките тези много неща най-важното нещо и то е свободата, нали, истината, защото ти нито наука можеш да правиш, ако не си свободен, защото, нали, ти в един момент нито много малко неща можеш да правиш, ако не си свободен. Така че след това изнъж се появява нещо друго, счупва се, разпада се, онова, няма ги сега всичките издателства, няма ги ти редактори, няма ги ти издания, то вестници няма, критици няма, почти нищо няма. А това не е ли световен проблем или е? Но пък има свобода, нали? Но пък никой не може да те спре, да ти каже, ти прямо искаш да четеш, да речем Зигмунд Фройд, и тогава трябва да отидеш в някаква библиотека специализирана, да кажеш, къв сте ви, аз съм, ще правя докторантура и ще ти дадат някакъв екземпляр да четеш ти там Фройд, защото иначе прямо той може да е, примерно казвам, и не буквално. А иначе в световен план, да, разбира се, е навсякъде, но има една... един... санитарен минимум, който не се разпада. Все още. Еми, поне нещата, които наблюдаваме, примерно, на този въпрос и на големината на културните сегменти, значи, примерно, да, вестника Süddeutsche Allgemeine Zeitung, който е продължава да бъде един толкова дебел вестник, който има статии, нали, които не започват директно с... Да, на 20 км от София. Не, дори по главната тема, нали, в които са, в които има литература, така да се каже, да. Публицисти, има. Това е много голямо усилие. Разбира се, те стават все по-малко, все по-трудно, но все пак съществуват. Или в тъй наречения ФАЦ, примерно, гираме Frankfurter Allgemeine Zeitung, или разбира се, навсякъде съществуват и таблоидите и прочие, но този въпрос е някакъв баланс. Много е трудно да съществува, да речем, литературна или кино или музикална критика, ако няма човек професионално да се занимава с това. Много често у нас се занимават като хобби, примерно в добрия случай, в добрия регистър се занимава, да речем, някакъв човек, който е университетски професор, който прави някакви други неща, или някакъв човек, и който понякога за кеф вземе, че напише или от яд, или нещо не му хареса, и вземе, че прасне една готина статия, ама е прасне така, нали... Помежду другото. Защото, да, и тя може да има много интересни неща, защото той ги знае, но това не е, не е професионалният критик, който седи, който това работи, който е независим до някъде благодарение на това, че това работи. Той всяка, за да напишеш една рецензия от 3 страници, тя не може да бъде под 3 страници да е сериозна. За филма на Кито. Така. Или за предаването на Кито, за да е сериозна, аз първо трябва да отделя един ден да гледам малко контекста. Нали? Един ден да пиша, един ден да мисля какво съм написал. И на четвъртия ден да се върна да го прочета, да го редактирам. Нали? Вътре трябва да има разказ за миналото на предишния филм на Кито. Затова, за да бъде нещо, което може първо да бъде, да изпълни тия 3-4 функции на критиката. Първо, и най-вече, за мен е най-важно да първо да помогне на самия Кито, не да го възхвали или да го обиди, да. Или, да му, или да стане ясно, че аз пиша, защото... Кито е буклук. Не, защото имаме някакви други, поради други. Аз пиша, защото там е работата. Да. Както коментирам един тенис матч на двама състезатели, които нито един от тях не е мой сънародник, може си някакви пристрастия, но общо дето коментирам един хубав матч или лош матч, няма значение, но го коментирам така, че да бъде обективен. Нали? Значи това, моето обективна критика или мнение по въпроса ще помогне на първо място на развитието на Китодар в неговия кинопът, като сценарист, режисьор или актьор. Защото ще бъде много готино показано, че ей, вижте как... Това, което преди, обаче как загуби това и как когато той се подаде примерно на това, че знае, че публиката ще хареса това и загуби онова другото, което го правеше да бъде винаги различен. Не, айде ще кажа, ще намекна, опити си другия път да изневериш на тези, които очакват. Да. Не, разгневи ги, но на мен ще ми харесаш, разбираш? Да. И примерно, и той ще му даде някакви неща на него. Ще му разкаже някакви връзки, ще му подигне
ще го образова дори, разбираш, ще каже, да, това момчета ми напомня на Кишловски, колкото и да ви е странно. Разбираш, и това е първата работа, да свърши професионално върху обекта на своя интерес. Първо да не го смаже, да го подкрепи, също трябва да го критикува редивно и да му даде някакъв багаж. Второто е да популяризира произведението в средата. Не да го направи, да каже, виж какво, нали, да направи някакъв номер, такъв, да каже, виж какво, ако не си го гледал, не го гледай, или ако не си го гледал, ти си тапанар, значи толкова си закъснял, че, нали, да се покаже себе си, а автора да направи нещо за популяризиране на произведението. Включително да насочи публиката да не се обърка. Да не вземе да отиде някакъв човек, който не е за него, да, този филм. И това ще бъде лошо и за човека, и за филма. Така е. И обратното, да усети, че този филм има нужда от специфична публика и да каже ли, така, да въведе хората, да знае с какъв стил, с някакъв цитат от Джим Джармуш. И знаеш някой, който много малко хора вече знаят, кой е прием Джим Джармуш. А, Джим Джармуш ли? Какво общо има с филма на Китодар? Я да го видим. Да. И да намери няколко, двама, трима зрители, които да го гледат. След това, разбира се, да напише някаква история, да си представи на трето място, че тази статия няма да се чете само днес. Че тя като е написана, това остава. Това не е някакво участие, нещо сутрешен блок, какво да има на кинопанорамата тази година. Той това остава, но това е друго. Това остава като чист текст. Хора, това нещо ще го чете някой след 10, мисля 30, след 40 години. Аз, примерно, като съм чел, изследвах за Георги Марков, ще една от темите, които изследвам, и за неговата драматургия, и отварям, отивам в библиотеката, прашните рафтове, списание от българска драматургия, 66-та година, отваряш и пише, има голям такъв 25 страници, преглед, имало е преглед на нова българска драма, и всичките пиеси са по една страничка, са разказано какво става, наблюдение, критика. И ти отсяваш сега разни неща, дето са такива, нали... Не кажа политически. Политически или идеологически. Същото разбираш, и освен това, и трябва ти кажа, Кито, че това, което мисля, че беше на... Не съм сигурен дали не беше на покойния професор Каракашев, който на нас ни е преподавал, нали, с така доста екзотични... Руска литература. И театър, да. Руска литература, да. Не помня дали не беше него. Не. Мисля, че беше на Ирина Камушев. Не знам. Окей, да не сгреша, но в крайна сметка, като махнеш някои неща, които са обичайното такова пакет от все пак 60-те години. Да. Очаква се 25-та годишнина от 9 септември да се празнува. Значи това е основна тема и така нататък. Да. Нали? Като махнеш това на бомбона кувертюрата, всъщност вътре има точно това. Ти разбираш какво е се случило, разбираш какви са разликите между, защото има за две постановки на една и съща пиеса. Има история, разбираш кой е играл, има култура, има все пак нещо останало, той като камък написано и стои. Това трябва да си даш сметка, че като го пишеш, нали, също така трябва да бъде възможно да се чете, не да не взимаш някакви такива неща, да няма да ги има, някакви отношения, да, нали, някакви намигания на ниво, аз не ги разбирам, не, които да не ги разбирам като връзка. За разлика от миналогодишния, нали, ажиотаж на човек, аз не знам какво е станало тогава, няма да го ровя. Не е това важното, важното е друго. Нали? И ето ти едни такива 2-3. А критиката кога се появява всъщност? Де да знам. А какво означава? Ето Аристотел е критик. А като дума тя гръцка ли? Да, по принцип, ето отгътни всичко. Имах един... Бог да го прости, човек, който може би най-много един от най-много неща ме е научил, моят преподавател по немски език. Много ми е тъжно, който млад си отиде, Бойко Танасов, и който ни караше да превеждаме, независимо, че не знаеш някаква дума. Каже, слушай, бе, слушай, и пише на дъската и почнеш да махаш гласните. И да усетиш тази дума, това са индоевропейски езици, ако не е някакъв суахили или друго, все пак има някаква връзка, разбираш. Критика, виж какви думи са свързвани ли с критерии, кратер. Кратер какво е? Нещо като с... Какво прилича един кратер, нали?
някаква дълбочина, нещо, дупка. Да, дупка, да, но като, ако не е дупка в дълбочина, е издълбана, то е като чаша. То е всъщност критерион, също, ако спомнеш, има една критерион колекшн на филми класически. Не. Там отпред има нещо, което прилича, логото им прилича на тези нашите ритони. Като, разбираш ли, то е като съд. Критерии или... Това е мярка, нещо, с което ти Разбираш ли, какъв ти е мярка, какъв ти е критерия за нещо. Примерно, колко ти е, половин литър ли ти е, 200 грама ли ти е, разбираш ли? Това е глагол, това е думата... това е критиката, е горе-долу от едно и също гнездо са тия думи. И тя критиката всъщност целта е точно това. Не да надбие някакъв пирон с чук, да, а да направи сравнение. Ще сложа това до това, ще го видя как стои, така ще се, и тогава ще разберем, разбираш, ще намерим мярката каква е. И ти трябва да сравняваш обаче много неща. Не само да сравняваш сега току-що излезлия филм, взел еди колко си награди академичен Оскар, с някакъв дебютен филм. Ако ги сравняваш, трябва да сравниш цялата културна ситуация, да сравниш бюджетите, нещата, традицията, отколко... И така тогава ще добиеш представа и за тежестта на двете неща. Брех. Аристотел е бил критик, всъщност. Това, което споменахме и за Платон, това се... Той реално критикувал... Е, така, че е критикувал. Да, други... в смисъл, но критикувал какво означава? Той си изказва едно мнение, което е такова, нали, чрез анализ. Тоест, един критик трябва да има много големи познания, много богата обща култура и добър усет за анализ. Това са нещата, които биха отличили много добрия критик. Да. Но един критик преди, според мен, трябва да има професионалист, да е професионалист. Защото това го прави независимо. Разбираш ли, Кито? Защото ако ти пишеш критика, докато междувременно снимаш филми и така нататък, ти правиш още не само, че не си концентриран. Аз ще кажа, Кито, как ти анализираш при положение, че ти си замесен до лактите в същото престъпление? Да. Трябва да има разделение на властите. Критика, да, ще го хейтят, да, обаче в крайна сметка той стои там на своята, на своя остров, той е ограден от това, че той не излиза от острова, нали? Не ходи да прави други неща, и от него гледа и пише. И тук е Тони Андрейков, знаеш, той е, нали, наш кумир, великолепен кинокритик, киноисторик, който цялото филмотечно кино на времето някакси го... на гърба си го е изнесъл и съм чувал дори, че накрая със собственици пари е купувал, нали, касети, за да се прехвърлят архиви и така нататък. Той е казал, мисля, че са него думи, че трябва критика, един път трябва да направи и той режисьорски опит в киното. А, за да види какво е. За да има правото наистина също да, нали, разбираш, да... да, да замяра, да има правото да замяра. Филма, мисля, така, неделни мачове на него филм. Не. Той е блестящ филм. От едни новели. Великолепен филм на Тони Андрейко. И ти, като си направил този филм, и наистина той затова е такъв огромен авторитет сред всички. Има ли, имаш, аз си спомням, аз като там юноши почти, нали, той с новата брада, с очила, енциклопедични познания. Човек, който живее в кино, живее в филмите, в кино, да, те живеят в главата, нали. Авторитет. Има ли такива личности много-много сега, като че в миналото е имало повечко някакси? Сигурно, има. Знаеш, кое е примерно ме притеснява, защото сега говорим за кино, но трябваше да е за литература, но това има какво значение, но той е вързано бая. Но примерно, притесняваме, че на времето е имало големи автори, които са били прикачени към театрите, за да правят за да пишат за драматургия и така нататък. Това е много болна тема, отделна тема. Нали, то не, ти казваш прикачени към... знаеш ли колко време е отнело, защото тогава не е имало друга голяма сцена, нали, Народният театър. Не съм сигурен дали Масалитинов е бил тогава начело, но така или иначе, за да бъде примамен, придърпан, арестуван към театъра Йовков. Така. Да. Защото едно е да вземеш и да почнеш да правиш, просто взимаш произведението и правиш някаква адаптация. А друго е да го
накараш този човек да пише, като виждаш, че се раждат под перото на този човек, се ражда очевидно страхотна литература. И кажеш, този човек, ако напише пиеса, да седне специално да напише пиеса. Но той не познава театъра. Той няма откъде толкова... Остави, че лично може да не се... Дори да гледа целият театър на времето в момента български, той пак не, че не познава... Нали, той не е театрален човек. Означава, че той трябва да бъде привлечен, спечелен, поканен, не изплашен, защото много често театъра писателя се чувства доста гол в театъра. Нали, той за него ще трябва да преживее разни неща, да си види текста... Ако писането до някъде е самотно занимание, той изведнъж ще бъде... Той човек трябва като един, всъщност както с един актьор, трябва да го подготвиш, нали, за всички неща, които следват. Нали. И големи усилия е било. Също така, след това да може да бъде убеден в някакви работи. Аз не казвам в кои случаи театралите тогава за добро са го убеждавали, защото да. Но сме гледали едни по-късни постановки в ново време на Обена и на Борянова, в които режисьори спомни, че Маргарита Младенова нарочно махаше неща, които са го карали след това в театъра да ги допише поради някакви други вторични причини. Искали са да има малко повече така широко платно, някакви повече персонажи, така да се види контекст или... А той си го направил конфликта в трагедия там, нали? Обена Боряна, той е златил куцар, парите, нали? Всичко е заключено между 4-5 души и това не е нужно. В по-ново време вече един режисьор, който прави по-авторски театър, казва, това го махам. И после се оказва, че фактически то не е дошло толкова от Йовков. Нали, дошло от друг... От театъра го искал. Тоест не казвам в кой случай е било. Но все пак заживяването на един писател. Автор в театъра е втори авторски живот. Значи някои не могат да го понесат, за други това е... Това е второ раждане. Прераждане, да. Има едно произведение на Михаил Булгаков, което се казва театрален роман, което, нали, аз по-моему много скромен, нали, то е доста години, за съжаление, стана, но все пак си скромен опит. В театъра мисля, че там точно това съм усетил, което той е описал. Как в един момент, нали, как така някак, какво вижда нещо като в една кутия, как ги вижда, как те почва да се движат, и значи това го поглъща. И го поглъща с огромна сила, с огромен кеф. И вече той влиза във всичките му там драми, колизии, проблеми, съкътлъци, но вече е вътре. И това Булгаков в театрален роман чудесно го е описал. Така че, за да разбере, трябва в театъра да живее... Да поживее писателя. Да, в много добри спомени. Ама това във всички театри имало писатели. Стратиев е бил някъде, всички са били някъде. Да, разбира се. Драматурзите са били... Виж, тъй нареченото литературно бюро е много важен орган. Това е точно като редакцията в един издателство. Аз не знам какво е литературно било. Ами това е една редакция, си прости. Това е първо, която чете. Първо, там трябва да има хора, които са много, точно като критиците. На които им плащаш, за да четат. Да, и не само, които разбират. Които първо получават тонове непоискани, нежелани и вероятно в голяма степен неставащи пиеси. Но те идват всеки ден. По почтата, на вратата се чука. В смисъл, от граждани, от всички. От граждани, да, гражданки, граждани. Да. Куриери, анонимни, всякакви идват, защото всеки иска да има... Много хора иска да напишат пиеса, тя да се играе. Не, това е логично, това е разбираемо. Аз много добре го разбирам. И което не значи, че не правиш, нали, глупости. И обаче ти не може да хвърляш тия глупости, да ги фаш и да ги хвърляш в печката. Първо, защото не знаеш, че там може да изхвърлиш находка, което се случва дори много пъти. Дори да изглежда глуповата, там може да намериш бисерч. Не само може да е от някакъв човек, който има всякакви случаи, разбираш. Има случаи, в които човека не иска, в който жена му или приятеля му, някакъв човек, който е болен около своя текст, го взима и го праща от негово име. И всъщност казва, чакай, къде сте го крили този човек, що не го е пратил до сега, той е гений.
Не, той не смята, че... Нали, не, не, аз... Кафка си е, Кафка е написал да се изгори всичко. Кое да се изгори? Значи да се изгори процеса, да се изгори... Той е смятал по него, не, че всичко това трябва да се вземе и следствието да се изгори. А защо имаме ли ясно? Макс Брод има неговия приятел и по някакъв начин така покровител до някъде, Макс Брод, когато ти не си чел. Нали? И много малко хора са чели неговите книги. За съжаление, Кафка не съм чел. Който... А мен Кафка ми е много любопитен. Да, но си гледал поне един клип. Два-три вида процесът поне, на 10 различни музикални групи в света си гледал парчета, които по един или друг начин са базирани върху процеса и половината филми до Матрицата и така са в това. Макс Брод е бил всъщност успешния писател. Преживена Кафка. Кафка умира 40... Край на 30-те, началото на 40-те. Малко преди... Не, преди всъщност да дойдат Хитлеровата партия на власт. Той не вижда тая катастрофа. Неговите сестри са всъщност загиват в концлагер. Така ли? О, да. Поради каква причина? И че са еврейки. А, та еврейна, с това не го знае. Да, това е... Той умира от своите дългомъчища, нали, на слаби гърди, струва ми се. Има хронична болест, която го мъчи през целия му живот. И така се каже, тя му отнема живот и му спестява този най-жесток момент да го види. Но да се върнем на по-леката част, на това, че той, ако може да се каже, че е по-леката част, че той приживе и публикувани, творчеството му в момента е на, знаеш, към 7-8 тома, нали? И те продължават да ги анализират, защото не са подредени, както може би той е искал. Има дисертации върху дисертациите за това как да се подредят ръкописите на Кафка. Приживе той има 200 страници публикувани. Счита се за съвсем провален човек. А тази защо ги е публикувал? Той ги е искал, да, разбира се. Да. Нали, те са... Аз си пуша, извиня. Това не е полезно за теб, сигурно. Не. Но Макс Брод е бил един много успешен в този смисъл автор, който е така помагал на Кафка, били са в такива ни дружески отношения, като на по-успешния писател. И той е бил посочен по някакъв начин за изпълнител на неговото завещание, когато той умира. И това не са били много тогава компютри, работи, неща, нали? Са едни ръкописи в един куфър, един-два куфъра. Бележници, тефтери, много хартиен. И той казва всичко това... Да се изгори. Да, защото не го е завършил. От гледна точка на класическия за времето си роман, в който има начало, среда, край, яснота, какво ще стане, един роман като процеса, или като остави процеса, като замъка, да речем, е много смущаващ. То е съедно да пуснеш... Какво да кажа? Да пуснеш... Дейвид Линч, да го пуснеш на... 20-те години. Не, на 20-те 30-те. Години Дейвид Линч, режисьори като Дзига Вертов, авангардистите ще го прегърнат, защото те няма да търсят смисъл, но да го пуснеш на един казионен такъв очакващ развитие. Нали. И той казва да ги изгорят. Макс Брод обаче все пак има глава на раменете си и знае той харесва Кафка, нали? И затова и знаем и за неговото име, защото той ги взима тези куфари. И нещо повече, тогава идва именно Чехия е прегазана от хитлеристка Германия, те трябва да бягат, защото Макс Брод също е евреин. И той в цялото това бягане, спасявайки себе си там, семейство, неща, все пак спасява и тези куфари. И тези куфари се озовават в държавата Израел. Минават през Швейцария, пред това, но след войната се озовават в Израел. И той малко по малко започва да отваря и да публикува някакви части. Всъщност това, което знаем, да речем, за тези големи романи, това е неговата подредба на едни доста така не съвсем... А той не е бил, в смисъл, роман е подреден по усмотрение на
То е, това не е завършено от автора подредбата. Нали? Това не е, там няма, не пише, това не пише ръкопис за издаване. Не, има, който иска да чете, има невероятни истории. Сега, преди, не отдавна, арестуваха, говоря последните 15 години, една възрастна госпожа, възрастна, много възрастна госпожа, на аерогарата в Тел-Авив, напускайки за чужбина, митническите инспектори се появяват и казват, искаме да погледнем багажа, явно знаеки нещо. И какъв е този вътре? Тези страници какви са? Бихте ли дошли с нас? Тази тя осъдена за опит да изнесе. Какво да изнесе? Ръкописи, непубликувани на Кафка. Защото тя мисля, че една от наследничките, на дъщерята на секретарката на Макс Брод, на която той дава част от тези неща. Стига. И има закон в еврейска държава, че когато нещо е, както в България, пино, ако изнасяш една картина, пино, една картина на, да, на майстора, да, или няма значение, може да е на, нали, може да не е на най-национално, нали, припознат, но все пак е произведение, което е важно, то трябва да има, да е регистрирано в Националната библиотека, да е описано, то може да е твоя собственост, разбира се, по някаква причина, но ти не можеш така да го шматкаш напред-назад, да не виеш една картина. Аз даже икони си спомням, че съм ходил да ги запечат тук на галерията. А тази жена е искала да изнесе този, защото ни такива страници, 10 страници ръкопис на Кафка, не публикуван, колко струва. Германската държава някъде през 70-те години купи ръкописа на процеса за някаква сума от тогавашна, примерно от сорта на 1 милион долар или нещо подобно. Купува целият ръкопис от наследниците на Макс Брод и той е отдаден в музея, забравяй точно името, нали, той, което е в един малко известен германски град, където е музея за литературни архиви, така нататък, в който те десетилетия наред работят върху този ръкопис. Работят първо да видят какво, къде, защо. Нали, всяка грешка е важна. Това е Кафка, разбираш ли? Дори всяка правописна грешка, всяка съкращение, всяко несъответствие значи нещо. Почва да се сравнява дали това, което Макс Брод е предложил като първа, втора, трета, 400, 250 страница, е така, или примерно виждаме нещо друго. Тоест, и това е... Слушах един страхотно аудиокнига, много хубава, на, мисля, че беше на Замъка, която беше с предговор, аз понеже слушах такава като аудиокнига, нали? Но предговор, или предговор, в случай много добре казвам, защото говори, нали? Предговор на изследователя, който разказва за Кафка, и между другото каза парадоксално, че този човек, който умира в край на нищета. Той е издържан от... Нали, грозно е да кажа, издържан, подпомаган от семейството си пред всичките години, защото, нали, особено като боледува накрая, не е бил в някакъв писател Бон Виван, с файтон да се разхожда, шампанско да пие. Има е труден живот. И той е човек, който умира в скромен, почти беден, може да кажем, живот, слабо публикуван. Неговите книги в момента дават хляб в ръцете на хиляди по целия свят университетски преподаватели, които преподават Кафка, преводачи, които превеждат Кафка, защото има цяла култура около това. Да. И този човек на литературата, чрез своите думички, които е направил, сега, буквално, благодарение на него, хиляди хора по света, и то, нали, учени, които се развиват високи, имат своя хляб в ръцете. Те са Кафка. Което е страхотен пей-офф, да го кажем на чист български език, нали. Мисля, че... А то всъщност често се случва това с много творци, за съжаление. Разбира се, да. От различни сфери на изкуството. И, нали, при Булгаков, когато споменахме, нали, ръкописите не горят. Знаеш ли каква история Булгаков с неговата пиеса? Защото всички знаем, разбира се, Майстор на Маргарита. Нали, това е произведение, което наистина е... Да. Много се говори, за него има да се говори. Но Булгаков е много изкушен от театъра. Наистина много изкушен от театъра. Просто театъра е, ти го знаеш, нали? Това е нищо не е сравнимо с живия. Това е живо изкуство. Това е единственото изкуство, което се случва с жив човек пред тебе. Тук и сега.
и една енергия, която ти дори усещаш това огромно разхищение на енергия. Защото това е разхищение. Събрали се едни хора на една сцена. 5, 2, 3, 10 души. И за нас, които колко да сме? 100, най-много, 200, 300 в някаква, 500 в някаква зала. Обикновено сме между 50 и 150. За нас тези 5 човека живеят, разбираш, и живеят време. Във времето се жима живот. И то изчезва. Това е невероятен лукс. И за мен това винаги било страшно захранващо. Нали? И мисля, че разбирам много добре Булгаков колко... И ето на. Сталин е харесвал много Дникна на турбини. Струва ми се. Една от неговите пиеси. 14 или 16 пъти. Кито, ти гледал ли си някое представление 16 пъти? Не. Освен нали, ако си играл в него, не. Или си бил... Не. Йосиф Сталин посещава 16 пъти постановката на пиесата на Булгаков. Нали, само по себе си това е доста травмиращо за театър. Мисля, сега се представяш, пристига в ложата. Да. Генералисимуса. Гледа от ложата, нали? И някак си имало, има един-два прочути опита на Булгаков разговори, които се обажда на Сталин да моли за някакви неща, защото положението му е сложно, несигурно. Мисля, че има един анекдот, не знам на кого беше, на кого беше, на голям писател беше, дето се обажда да каже, че няма бутуши, примерно, нещо такова. Нали, не точно такъв разговор, но както и да е. И в един момент театъра, понеже има написани към тази дата, тогава вече доста сериозен култ към личността на Йосиф Сталин. Вече нещата са доста като на такова живо божество, нали, се гледа на него. Има написани песни, стихотворения, пиеси, какви ли. Но няма, театъра няма такава пиеса за Сталин. Няма. Има пиеси за, мисля, че примерно Сталин и Ленин, нали, както по-късно филмите да. Там. И казват, понеже знаят, че той го харесва. Той харесва този драматург. Да. И казва, ти трябва да напишеш пиеса за Сталин. Сега Булгаков е Булгаков. Булгаков знае, че той не може да напише ужасно, просто плоска, прославяща пиеса, в която той да стои и да бъде герой. И как да я напише? Как да го направи това? Как да направи? Как да... Булгаков няма един неверен ред. Един глупав, плосък, пропаганден ред. Той няма, всичко в него е супер, просто оригинално и същевременно вярно. Искрено, той не може да бъде, да излъже. Да. А не може да откаже това предложение. А и в крайна сметка, вероятно, му си иска да се справи с тази задача, защото това според мен, аз не мисля, че това е голямо предизвикателство за драматурга. И какво решава, разбира се, Горкия, мислики си, че е намерил решение. Познай какво решава. Нямам никаква идея. Не знам дали някой може да... Ако слуша прекалено дългия монолог, дали някой ще... Ако някой се сети, али пък ако знае... Ще напише пиеса. За много младия Сталин. За Сталин даже не... За Сталин като... Дете. Учи... Да, и понеже сега точно като дете, почти като дете, като той е бил в духовната семинария да. В Батуми. И там е бил нали, в така, официалната история, нещо, някакви позиви, такива, нали, сред работниците, учениците, гимназистите, някаква такава нелегална работа. И той казва, за това ще направя, защото там ще имам... Няма да има човек с големи мустаци, който си е мушнал ръката в, нали, и който раздава някакви заповеди. Ще има един, ще мога да направя един младеж, който е, да, който е вълнуван. Нали, и с съответните му, вероятно, все още не укрепналост, нали, ще направя някаква драма. Хитро си мисли, Бога. Мисли си, че Горкия си мисли, че е надвил. И пише пиесата Батум, която е за действие развива в Семен.
носи я в МХАТ, в театъра, прочита така страхотно. Много я харесва. Пиесата има, съществува. Аз съм на руски има. Аз съм, не съм чел цялата, разбира се, но така... И почват те, събират се, разпределение, почват репетиции, нали, това тече някъде, веднага се знае, че се почва репетиция. Това ли дочува? Не, не се знае дали дочува, но съответно, нали, на етапите и се, окей, те викат, значи, хванахме нещата, работи се, пролет, идва лято, нали, за есента ще излиза пиеса, това е активният период, нали, на репетиции. Вече има така вълнение. И когато искаме сега ще отидем, целият театър се дигаме. Защото това е гвозди на програмата, разбираш. Да. Това е трябва сериозно представление, да се подготвиш. Отиваме в Батуми на влака, всичките, защото ние не сме ходили там. Да видим къде е тази семинария. Въздуха да посее. Разбираш, прави се... Стига, бе, прави такава се, хубава и, репетиция. Хубава да, репетиция. Да, бе, като филм, като не, кино, се правиш, да, как се казва, би скаутинг, нали, да. Търсиш локацията, нали, да го... Аз никога, да... за съжаление, не съм изпал в такава ситуация. Така, но, много но, ми но работиш, но работиш да. Върху, нали, качват се на влака, всичките, на гарата, за две седмици, за една седмица ще пътуват... Долу до това е от другата страна на Черно море на Батуми, така. Сегашното Батуми. Свирката свири, вече нали, влака ще тръгва и в този момент спира влака. Появява се офицерите от НКВД, трупата на МХАТ слиза от влака. Няма да пътувате. Не се казва нищо повече, да. Нали, не се казва, просто няма да... Е, ти питаш и защо? Не, не, не. Като не, дойде, че питаш и ти защо? Не, просто не. Няма да пътувате. Стидаш и той. Няма пиеса, няма постановка, нищо няма. А защо знае ли се? Еми, вероятно, предполагам, че... Предполагам, че... Ти, ако си на място на Сталин, примерно, с това, с което си ангажиран като дневен ред, като позицията, която имаш, той е образ, който правиш, дали би искал, примерно, да те видят като дете. Да има представление за да има твоя детска снимка. Не става въпрос, че това може да е най-хубавото представление на света. Че това може да е много интересно само по себе си. Не знам, предполагам, че за тебе, да, като политически апарат, че като един диктатор от много тежък тип, може би това не е. Може би това не е. Или това не е. За да те възприемат сериозно. Не знам, не мога да може кажа. Да е това. Не мога да кажа. Клинтън, който като младеж пуши марихуана. Дали детството ни пречи да на настоящето? Не мога да кажа. Интересна работа. Добре. За българска литература ти си донесъл клишки. Клишки, ще да кажа. Книжки? Да, значи, донесох... Аз не знаеш, защото аз не знаех точно ти казваш литература. И... Една книжка на издателство Български писател от 1975 година. Това е Радой Ралин. Всъщност, къде казвам? Хляб и портокали. Не ли така хляб и портокали? Хляб и портокали. Така. Ами, взех е, защото много... Е, за повечето от нас, не казвам, че това е, сме неграмотни, мислейки си така, но аз така винаги дълго време някакси съм възприемал и поради възрастта ми и друго. Нали, Радой Ралин е бил този сатиричен, като казвам, именно сатиричен образ, в смисъл на дори сатир, като в моменти, нали, нарочно играе така един сатир в такъв един Бон Виван, който се шегува само или по-скоро сатиричния писател Радой Ралин знаехме и аз не знаех, за мен беше, разбира се, не вчера, но по-давна, беше голямо откритие, че в 60-те години той пише една изключително такава екзистенциална, една поезия за съществуването, поезия за драмата на човека, за много дълбока, много философска. В нея има, разбира се,
естествено, има, хумор. Има ирония. Хумор няма. Ирония. Хумор в смисъл на... на да, няма гротеска. Иронията хумор ли е сега? Е, това вече е някаква тежка, още по-тежка теория. Ще се върнем пак на античните. Добре. Само скоба да кажем. Нали, спомниш ли си филма Името на розата, защото ще кажеш, така, книгата не си чел. Да. За какво филма, беше... Горе, за, да до, до какво, за какво... Да. Добре, накрая как завършва филма? Е, гори... те някаква книга, имаше някаква книга. Е, каква е книгата, която търсят? Така. Тя забравя се. Значи Умберто Еко прави тази история върху най-голямата за всеки хуманитарист или там учил класическа литература енигма, и това е, че Аристотел е написал, в който цитирахме, е книгата за трагедията. Нали, е, своето изследване за трагедията. Нали. И втората книга е за комедията. Ама не е, няма. Не се е запазила. Така. Е, представи си сега за всички учени по света от след Аристотел, знаеш, да намериш някаква библиотека, подвързана между други томове, с някакви други съчинения на неизвестни автори, да погледнат загубената книга втора на част на поетиката, защото така, поетиката, нали, за поетическото изкуство, едната е за трагедия, друга за комедия. Ти да я намираш, нали? И те там се бориха, а всъщност Хорхе от Бургос, който беше, той с белите очи, строгия монах, той не искаше тази книга да се чете, защото тя е за смеха, който, нали, той беше консерватор, такъв, нали, да, католически фундаменталист, малко, и каза, че не бива, нашия Господ никъде не се е смял, не пише в Евангелието, само дявола си криви лицето, нали. И затова той я беше скрил тази книга, въпреки че знаеше къде има, защото той знаеше всички книги, къде са в библиотеката, и ги знаеше почти наизуст. И понеже той обаче е човек на книгите, той не може да изгори. Да. И затова я беше отровил страниците, ги беше намазал с отровно отровен извлек, там от примерно Бучинжина, и който я чете, а те ходеха монасите, научаваха, че има тази страшна находка. Стига, аз трябва да го ближайки си филм, пръста, се отравяше, и затова те умираха, и така нататък. Те, искам да кажа, че ние не знаем Аристотел какво е казал, вероятно там щеше да ни разкаже каква е разликата между хумор и ирония. Да се върнем на Радой. Да, Радой, давай. Да. Ти, ако искаш, може да... Може да дам да прочетеш... Едно... Аз много зачитам, но нещо ще се опитам. И как ти се актьор? Това няма никакво значение. Само секунда. Тоест, това, което казваш, че Радой Ралин е доста дълбок. Ама не, естествено, че... Човек. Ама не, разбира се, че... Виж... Който е избрал все пак хумора. Защо си избира хумора? Гледай сега, ние, за да... Аз първо не съм специалист по неговото творчество и живот. Той е много... Той е като личност и като писател е... първо, че достатъчно много е писано за него, но и недостатъчно, защото някакси те първо може би ще се от дистанция на времето, защото той си отиде не много отдавна, нали, все пак. Ще се напише повече, но трябва да се схване неговата изключително интересна биография. Ти знаеш ли, че той участва на фронта във Втората световна война? Не. И първата има една войнишки дневник, аз я купих във Видин, бях и миналата година намерих на един букинист на улицата, срещу два или колко лева си я взех, една страхотна войнишка тетрадка, май се казва. Това са му много, буквално от фронта, има и страхотни, как с една унгарска, как и на унгарска се залюба, знаеки, че това е само докато е там. И просто това е лирика, разбираш, и това е много. След това той е имал своите, нали, като такива пролетарско-социалистически тежнения и романтика и вяра, че тая промяна има някакъв смисъл. Промяната за народа в името на народа, след което естествено като един честен и безкрайно критичен, нали, човек се разочарова брутално от това и вижда, че той е както други хора, като нали, комунисти, като Юлия Огнянова, хора, които са с... и които са принципни, дали са били, така да се каже, за...
наистина за народа си, за, да. за спасението по някакъв начин, са се отвратили след това от другата репресия. И той вероятно, това е много плоското така допускане, нали, намира и избира този, но не че се отделя някакъв остров, да бъде някакъв сатирик или хуморист, той прави тези свои епиграми и неща, които всъщност са взривявали хората с тия кратки такива, супер находчиви, много брутални, илюстрирани, разбира се, и прочутата епиграма с подписа на Тодор Живков, илюстрирана, която довежда неимоверен скандал, книгата Люти чушки и така нататък. Но това са по-познатите неща. Аз казвам, че се връщам по-назад, там където е един... И снимките, като гледах негови от 60-те години, няма нищо общо с този такъв... Нали... Той е един слаб, аскетичен, такъв един... По-скоро малко към тип някакъв... С едно тревожено Пазолини, такъв човек, артист, нали, който гледа там, нали, някакси болката, а не... Нали, разбираш? Да, прочети това. Нощен живот ми звучи добре, защото ти много работиш нощен. Добре. Нощен живот. Ако не беше моето бесъние, кой щеше да завива двете ми деца, продължаващи в съня си дневното боричкане? Кой щеше да полива пренебрегнатите саксии? Кой щеше да навива часовника в последния му час? Ако не беше моето бесъние, кой щеше да римува околните здания с облачните очертания? Кой би систематизирал утрешните грижи в стратегията на, на възрастната надежда? В звездния среднощен тал век, какво означава? Тал век. Аз не знам тази дума. Тал век, знаеш ли? Не. Тал век е когато, примерно, корабите като вървят един след друг, и, нали, има тал века, където... Като дирят? Не, по-скоро... примерно, като има да си излезе от някъде, аз така го знам, то е немска дума спомене. Аз нямам за преди. Тал век, това е пътя, по който минава кораба, там е най-дълбокото. И там всички кораби минават по, там, по това, разбираш ли? В звездния среднощен тал век биха ли изплували всички срещи, мисли, ненадейности и катастрофи, вече да получат своя обобщен контур и за извод, и за спомен. Докато бесънието моделира моето лице и изчиства романтичния излишък с чук огромен... Романтичен излишък. Не, докато бесънието моделира моето лице. Да. Нали веднага разбираш и си представяш за... Представяш си го какво е. Без да може да си представиш точно как изглежда, но си представяш какво иска да каже. И какво става? И изчиства романтичния излишък с чук огромен, като стайния прозорец. Аз не търся разни луминали. Луминали какво е? Луминал, според мен, това е, той има предвид, това е лекарство за успокоение или за сън по-скоро. Не чета забавни криминалки. А превърна се на бягаща идея, оплодявам сенки и предмети, свързвам неподаващи се краски, гоня тъмнината, докато ми уредее като свършваща гора. Сложно такова, обаче... Стигаме. Има още. А това част ли е? Е, това очевидно, що няма за гора. Всяка сутрин за това, недейте ми се сърди, ала трудно се събуждам и закуската остава недокосната и догонвам пълният трамвай. Весело колегите ме поздравяват, дневният живот не стига вече, а нощта поетите откриха, хубаво, че я открих. Аз съм запомнил първи път, като прочетох, намерих една от неговите книги в една квартира на морето. Такава лятна, под моя квартира, където имаше библиотека. И следните думи така ми се запечатаха и веднага ги запомних. Стихотворението някъде към края. И ти ще бъдеш най-щастлив тогава, когато всички те разочароват. Това не е... От него. Да. И всеки път, колко много може да мислиш какво значат тези думи, как така е? Ти казваш, че той тогава е бил по-слаб. Е, да, разбира се, като... В смисъл, дали има нещо конкретно, поради което е страдал, или... Не, бе, виж какво... аз ако не се лъжа,
Той бил, той, той е, на него много, много не му е пукало казано в такъв смисъл, защото той все пак има една много в тоталитарните времена той има една много стабилна така предбиография на човек, който е, нали, не можеш тук така да му запушиш устата, нали, защото той има е. И след това не се е възползвал от нея, за да става някакъв да. Газар, да. Извинение за думата на режима, или да бъде просто да си живее нормално, просто си стоял си в това човек на изкуството, човек на особения поглед, човек на с някаква жива съвест, който не му... И страхотен талант, нали, смисъл. Другари да се качим на тротуарите, за да минат колите на другарите. Но това вече е в по-късни умки. Да, но това е също вече такива... Идеята ми, страданието важно ли е за поет? Ами сигурно. И доколко? И колко един автор, който живее охолно, може да бъде сравним с автор, който е страда. Ами то знаеш, че има различни видове страдания. Значи, ако вземем, защото при художниците е по-ярко, нали? Ма дай да вземем, аз ще да говоря за Модилиани, това. Пенчо Славейков, извинявам се, бащата, Петко Рачов Славейков. Дет се вика, човек направил един от всъщност българина в екипа, който превежда Библията на новобългарски език, с какъв авторитет, това да покани библейско дружество и така нататък. Той умира в доста така скромно и, нали, не е къщичката, която е си купил на сегашния централен тук площад Славейков. Тя е купена, защото ефтина и изхлупена там на, как се казва, на турското име някакво, на това местенце, и там е просто като е дошъл, това може да си позволи. Това не е, сега разбира се, слава Богу, историята и наследните, културата, ние сме се отблагодарили с това, че това място носи името неговото и на, нали, на сина му, но при живе какво означава? Да, може да страдаш от някаква такава не... Или както е Пенчо Славейков, пък да страда от буквално физически страдания, което му... Но пък къде му е духа отишъл и какви неща е... Да, без съмнение са свързани тези работи, но... Това, което си мислих, е дали човек, който няма никакви проблеми физически и душевни, може да страда в творчеството си. Просто не, така. Това е екзистенциален въпрос. Може ли да... Ако много смели бъдем и кажем, че... Не ли цитирам тук един съвременен богослов, че, нали, той вижда човечеството като един... изконен, нали, човек, който обаче се е разпаднал, така да се каже, в, нали, погледа към напускането на рая, не като на напускане на някакво място, а по-скоро като едно разпадане на един цялостен човек, който бил цялостен, нали, всичко било на мястото, било е както трябва, и в един момент нещо се е счупило, някакси греха е влязъл и го е пръснал на човечество, което е винаги една част от него страда или неудовлетворена, или нещо чопка от другата и има войни с блъсъци, има недовлетвореност. Тогава, ако поета или художника е този, който в себе си има интуицията и усещането за чуждото страдание, той как да бъде цялостен, дори да има такъв хубав стол, какъв геймърски, ще, като да, тебе? Да, какво ти да прави? Да, и да кани, да, също на готин стол всички, тук да може да си коригира. Да, да си полягва. Да. Следващия момент, нали, това до някъде и травмата, нали, понякога си казвам, засипването,
цъкваш само alt и табулатори и веднага виждаш колко, докато ние говорим глупости, аз говоря всъщност глупости, се случват наистина неща много сериозни, които не са добри и които ти кажеш, добре, аз какво правя за това? Аз към... бившия вече бас-китарист на Металика, Джеймс Хетфилд, въобще Джеймс Хетфилд, този, кажи го другото момче, да. Аз съм много с имената. След Бъртън, който го... Все едно, и преди Трухилио, някой, който знае, ще се сети за кого, за кого говорят, беше в някакво интервю му задават глупави, разбира се, въпрос, много агресия и не... Клиф Бъртън. Не, Клиф Бъртън е първият, който почина, загина много млад в автомобилна катастрофа. След него е... Малов Дайв, другият, след него, който... Добре. разбира се. Джейсън Нюстед. Разбира се. Джейсън Нюстед, той отговаря, не може да не е агресивна. Такава става музика, защото вижда, като се прибера и когато погледна новините, виждам какво човеците правят един на друг. Аз я попивам тая агресия. Аз се разболявам от това. Нали? Той, да, да. Тая агресия е зима и... Нали, и затова и неговия перформанс и сценичното му, нали, хедбенглинга му и всичко, нали, всъщност е като някаква битка, в която страда собственото му тяло, в крайна сметка. Нали, свирането му е нещо като агресия и, нали, страдание и така нататък. Тоест, очаква се, че няма как да не е чувствителен човек на изкуство. Включително, например, това е много интересно в този Нобеловия лауреат преди вече, може би 20 години, Джеймс Куци, или на български, не, или Джеймс Кация, както всъщност му е произнася името, от Южна Африка. Нали, той разширява своята философия на хуманизма върху животните. Нали, върху, нали, той много мисли върху този аспект, нали, как страда не само одухотвореното създание, творение, да, а как страда и, как творе, страда, и другата част, и другата част, и как отговорността всъщност, колкото е, нали, да, тук нашата прекрасна писателка, съвременна Елена Алексиева, която е истинска радост, че я притежаваме, тя е, мисля, че имаше, тя е повлияна от Джеймс Куци и не знам дали да не е превеждала нещо негово, в така добрия смисъл на думата, там в неговата идеология повлияна, и това е много интересен. Ето виж каква чувствителност на поета, на писателя в случая, защото той е прозик. Така че как да му е съвършено. Сега Владимир Сорокин, който аз смятам за, от това, което съм чел, то не е много, но да речем, от това, което познавам, за мен това е най... един от най... ценните живи руски писатели и въобще в глобален план. Той казва, аз не мога в момента, казва, аз съм се превърнал. Беше дал такъв един разговор преди половин година. Аз не мога въобще да работя. Аз не съм писател в момента, в смисъл да човек, който твори. Аз съм се превърнал само в един, поглъщащ информация. Защото тази... Той си е в Берлин, той не е нито в Москва, нито в Киев, не е част от, нали, на пръв поглед, нали, войната, нещата, но той е част от езика, той е част от тази трагедия на руско-славянско-украинско културно пространство и той е болен от това, защото той е един от най-висшите представители на тази култура и той е болен от това. Без да... Разбираш ли, той, книгите му са преведени на всички езици, на които се превежда литература, нали, които се интересуват от световна литература, са преведени. Той е... Но той е болен. Значи, той е дълбоко нещастен. Вероятно, той би... Ако прочетеш неговата книга Захарния Кремъл, която е преди вече сигурно 15 години, тя е... Ако сега някой издаде, напише, ще каже, добре, сега нужно ли да взимаш и да ни идваш със свалени неща от новините, ама направи ни красиво и да ни... Само че тази книга много отдавна написана и една страхотна така, как да кажа, то не е пародия, не е пророчество, един много жесток такъв гледане в огледалото на, като в кристална топка.
ето, този човек е болен. Да, да, да. Въпреки нормалния му начин на живеене. Да, да, то там тръгва. Би трябвало по стандартите на успеха, той е страхотно успял писател, да не говорим, че наистина, защото той знае каква е силата на... Защото, дори както се казва, Майлз Дейвис мисли, че добрия джазмен винаги знае кога е фалшиво. Нали? И той знае кога пише добре. А Сорокин няма, като Булгаков, нали? Той може да има само малко по-скандални или по-крайни редове, но няма фалшиви, няма лоши. Да. Той е просто каквото е, това е. Но ето, вероятно предполагам, че би си отрязал половината от творчеството, да не го е насъздал изобщо, ако можеше примерно да спести тая катастрофа на своята, така, на цялото това културно пространство, на тая братоубийствена, нали, трагедия, за не се е случила просто. Да. Мисля, че това е според мен един жест на... Или то опира малко като Хорхе, за който говорихме от името на Розата, той си мисли, че прави такъв жест. Той каза, в името на вярата, в името на истината, в името на това, което аз смятам, че аз ще задуша тази книга, която, нали, аз я цензурирам, примерно. Аз... Да, да, да. Аристотел няма да стигне до света, защото аз по този начин ще изпълня... И той накрая дори е склонен да и себе си да той изяжда книгата, отравя се и вече се запава и библиотеката, нали, склонена на крайности, защото става фанатик. Да, да, да. Името на Розата е такъв великолепен роман, който препоръчвам на всеки го просто. Да, аз поне филма да си го изгледам пак. Е, страхотни неща. Да, защото съм го позабравил. Страхотни неща във филма. Ерона пише нещо за символиката на глаголицата там в части си. Графичните знаци на имената на буквите. А, по-точно? Можете ли да разкажете повече за символиката на глаголицата, на графичните знаци и на имената на буквите? Аз, за съжаление, не съм... Вълнуваме, глаголицата е много красива. Аз не знам твърде много, знам някакви такива учебникарските неща. Не съм, макар че съм учил старобългарски език, нали, но той не се учи на, нали, написан на глаголица. Глаголицата е доста повече позната била и използвана, включително примерно в Хърватия. За моя чудо неприятна изненада, примерно в голямата катедрала в Загреб, видях едно голям надпис, който именно с глаголически букви. Тя е повлияна, разбира се, от, така смятат, мисля, че изследователите, от грузинската азбука, от такива източни форми, които са базирани, нали, на кръга, на... Но това е голям подвиг, създаването на тази графична система. Ние мисля, че много малко си даваме сметка какъв подвиг въобще е създаването на тези няколко графични системи, въобще е създаването на глаголическата азбука, после на кирилицата, тяхното синхронизиране с езика, това, че да могат и до сега, без някакви големи корекции, виж колко века, ние да ползваме чудесно тези азбуки. А глаголицата е изключително красива. Глаголицата пък... Но... Така, в... Други неща решават дали ще се наложи една или друга графична система. Не винаги... Той е като с... Бегли са ми познанията, но примерно знам, че при корейското, китайско, японско писмо пак е така. В един момент има една стремеж към опростяване, за едни нужди се използва едно, за други нужди се използва друго. И в крайна сметка употребата предрешава. Но иначе всичките тези системи имат някакъв общ происход. И нашите, и светите братя много добре са познавали това, което съществува и като история, и са, така да се каже, те са надграждали, те са като едни програмисти, да го кажем,
които не започват да пишат някакъв код от нулата, а те знаят, нали, работи се с проверени модули, с решения, с неща, които ти взимаш, знаеш от като хора, които страшно много са преписвали и чели, и преписвали и чели, знаят кои знаци, примерно ръката, как, така, така, така. Това са, както казва художник, така да, за да може да кажеш нещо, да предадеш нещо на хората, трябва доста време да се занимаваш с него. Да го опознаеш, за да може да го разкажеш на другите. Не може е така... Да си отговорен за това, което казваш по-скоро. Да минеш през него. В кирилицата и въобще и в... доколкото тя пък е свързана с гръцката, нали, с гръцките алфа, бета, гама, делта, и в еврейската азбука започват по същия начин са базирани буквите. Мисля, че и Алеф идва, само че там е наобратно, така е като В, което после добива трансформация наобратно, но е свързано с означения, които са близки до някакви видими неща, като примерно рогата на агнето или... Тоест, взимат се неща, които не идват просто така от фантазията, от въздуха, да, или... а нещо уподобяват. Би било добре да знаем... Аз се бях научил в един момент да си пише името на глаголица. Забравих, разбира се. Гъто е красиво. Аз съм, нали, има едно ОС с едни такива диви, това е друга, не, това е гръцко, е, стига, бе. Ото с пресечено е тетата на гръцки език, на което гръцки. То е така с нашето Ф. Нашето Ф, само че е обърнато така. А в руски език това все още е запазено и много добре се разбира как е еволюцията, защото те, примерно, Фьодор е Теодор. Името Фьодор е Теодор. Да, но так, при тях е запазено малко повече в Фъто, е запазено този гръцкия происход, че той е Теос, което е дар от Бога, защото Теос е Бог, не, Бог, и той се пише с тета. Тетата е тази, нали, в гръцки език има две букви за та. Едната е Ф малко с Фъто, което е като Теос, която се пише като О пресечено, което си го представиш обърнато е нашето Ф. Да. И при еволюцията я виждаш. При руския тя останала в тази форма малко между гръцкия. Нали? Тя е Фьодор, при нашия си е Теодор, нали? Вероятно и поради по... не знам. Вече това е там много сложна наука и прекрасна за произхода и развитието на думите. А пък другото е така нареченото тао в математиката, което е малкото Т, нормалното Т, твърдото Т. То си е прилича на нашото Т. Да, то си, да, то на гръцки си е тао. Което примерно е, да речем, тракс, трак. Тракин, тракиец, да. Той се пише с Т, нали? Той трака не е трак, да. Нали? А е Т. Трак. Трак. Траките са, да, това ви показва вече на каква територия да. Са, като тук. Траки или някакви други барбарои. Барбарои, варвари. Защо? Някои казват лингвисти, защото те, барбарите, варварите, така. Барбарои, правят нещо... Какво правят? Те... Пречкосва. Не, ама преди всичко, като го виж, той е... Груп човек. Не, барбаридзо е глагола. Какво ти звучи това? Пак като... Боботи. Така, още по-конкретно, само че съвсем ги при... Това, което каза, синоним на боботи. Барбани. Още да. Надали. Барбаридзо. Боботи, какво кака? Барбори. Точно така. Барбория е от гръцкото барбаризо, което означава барбаризин барбори. Какво барбори? Не му се разбира. Варварин. Както е думата немец. Не знам, не си да. Защото немец идва, че ням. Че ние, не съм сигурен за това 100%, но не имаше такова толкова. Вероятно и това може да е така наречения... Немски. Това, от това, че не... Казано говорят някакви глупости. Фолк си ти на люди. На немски е
Но варварина, това, което го определя за варварин, да се каже, че той барбори, не му се разбира, той не говори гръцки като, като гръг, като нали, нас, е той барбори. И това го веднага го слага му етикета на варварин, нали, и оттам нататък вече виж как в езика варварин какво значи. Нали, чужденец, па грубиян, па некултурен, па ще плечкосва, нали, и така нататък. Различен от цивилизацията. Варварин. През езика се учи. Интересно, в барберите в Марокко, те са бербери. Бербери. Те са друго. Не мисля, че не мисля, че това е. Те не са само в Марокко, но мисля, че етимологията на тяхното име не идва от гръцки език. Но не мога да се. Просто е доста общ корен. И не, едното е Барбарос, а другото е бербер. Мисля, че. Ох, не идва там. Скако се напъна, чел съм го това, но... Надали идва и от арабски, защото много не звучи хич, не звучи арабски. Извинение, арабски не знам. Виж сега, освен това, тези племена... А те не са арабски племена. Те не се наричат араби. Те са си бербери. И може да го променим това. Да. Но... Елеонор пита за глаголицата, защото е чувал, че тя е дадена в откровение на светите брати. По принцип, смятам, че всичко това да се направи не е по силите на те наречени нормален човек. В смисъл, обикновен, с обикновени сили. Физически. Да. Физически, с без влак, самолет и кола, ти да направиш тези пътувания за това време и да ти останат някакви сили за нещо друго в тези усойни, враждебни времена без бензиностанции по пътя, хотели, и това е много голямо предизвикателство. Че и да работиш, не случайно те са на едни така се, умрели по пътищата, така да се каже, преследвани и техните ученици в така трудни години. Но и на всичко това отгоре да можеш да преведат тези текстове и да ги напишат без компютри, без неща. Това е като при Бах, нали, това там много ясно е казано. Нали, някой се опитал да седне и да припише на ръка, да припише, не да композира. Съчиненията на Бах, да. Нотните му текстове, които той сам си ги писал. Това е за Моцарт. Аз за Бах го знам. Аз, добре. Ими, мисля, че трудно стига времето на един професионален, нали, ако си работи от 8 до 8. Така че има някаква искра на, очевидно, на... Божественост. Да, някой е помагал в този смисъл. Това миналия път стана дума за тях, че те всъщност са били и дипломати. Е, те не са и дипломати. Те са дипломати. От гледна точка на властта, на това държавническо решение, че пращаме мисия някъде, че изпращаме, то си политическа мисия. Абсолютно. Особено не, в една държава, която... с този акт. Те са и преди това са правили други дипломатически... Там забравих колко войници спасяват от Крит ги връщат. Не знам какво. Тоест, и преди това е имал такъв много изкусни дипломати са. Тъй като държавата в този момент е, в крайна сметка, тя се легитимни, тя е сърцето на християнската цивилизация в това Средиземноморие и в целият този изток, който включва в крайна сметка и светите земи, и, нали, независимо от всичките вече сложности на времената, тази държава и съответно Василевса и цялата власт, в смисъл, нали, се осмисля като една голяма мисия. Да. Тя не е така просто икономически някакъв власт за самата власт, нали, тя е... не е нужно дори да им се намисля, както на някои съвременни империи, да им се намисля някаква идеология, да се припомня, за да може да се мобилизира империята, защото тя примерно икономически не е добре. Тя го живее това. Тя има мотив. Както казва Калин Янакиев, ако срещнеш един тъй наречен средновековен човек, нали, въпреки че това е понятие, много, въобще средните векове са
конструкция, нали, го питаш къв си, той няма да каже, аз съм финландец и аз съм българин, той ще каже, ми християнин съм. Ах, че хубаво това, да. Първо. Да, да. И евентуално после, особено в... Добре, от кои си, той ще каже, аз съм от тези тук на... Тодоровите. На... Не, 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 ще каже местния свой феодал, грубо казано. Нали. Защото той понякога човек дори не е безкрайно до край добре ориентиран и спрямо централната власт това как стои. Защото въпросът е, това са данъци към... И така нататък. Но говори, че идентичността вероятно е вървяла по друг начин. И ти... Тези мисии са... Това, което днеска наричаме, примерно G8, преговори, разни неща, сега за климата, надлъгвания, с някой отишъл, защото знае, че ако вие трябва да редуцирате вие въглищата, за да се спре това, обаче ние как като моята икономика е стъпила върху въглища? Как да съкратя това, като моите ще ми изядат после, защото аз изнъж трябва да взема хляба на... И така нататък. Нали, аз правя политика навънка, политика в къщи. Питам да правя някакви неща. Един от вас е на избор на власт, някакъв демократично избран президент, аз съм някакъв тоталитарен лидер, който стои върху някакви кланови и така нататък. Това е една днешна картина. Знаеме много добре как работи. В картината, примерно, на пращането на мисията нагоре по северните на Черно море части, където и свети Константин Кирил намира и връща в Рим тялото, мощите на един от римските папи, струми се свети Климент. Да, мисля, че точно така на свети Климент Папа Римски, за което той е прият със страшни почести в Рим, защото той носи... Светини. Да. И той като ходи там и се среща с всякакви враждеби. Той сяда на едни друг тип диспути. Диспутите не са... Нали, за тях пак ги има тия неща. Пак ги има поля за нашите коне, земята, пак ги има земи, неща. Но, но разговора е и за... Кажете ни, що е толкова казват онези. Така по житието, великолепни страници, просто които те са толкова хубави тия страници, че би било много лесно да си представиш, че са написани като много висока литература, само че като си представиш, че не са измислени, защото те не мога да измислиш такъв тип разговори, аргументи, и ти може да си представиш само как е възможно да се водят такива, как има такава смелост дори да се на такова ниво да общуваш с да речем, те наречените варвари, примерно, те един друг се гледат като много чужди. Те го питат, примерно, от другата вяра. Го питат, много е сложно, казвам, много... Колко сложно правя? Пък троица, пък завети, пък стар, пък нов, пък трябва да четеш, пък книги, пък... Ето, примерно, нашата е много проста. Нега е такова. Що да слушам да. Вашата? Нали, така говорим си учтиво, нали, никой няма оръжие ножове, но защо ние да не сме ето? Ние виж колко бързо и по-прости да го... И той казва... Нашия вик, казва Бог, е като дълбоко море. Много дълбоко. Ако не си подготвени, много са тръгвали с малка лодка такава да го преплуват и... Потъл. Край, да. Ние вика дори с много усилия. Много с подготовка. Едва успяваме да го нали, виж, като в голямото море. Така че казват, вие ако сте предложили, общо това иска да кажа, сте предложили някаква проста такава версия, да, тя е лесна за преплуване, нали, за преброждане. Но нашия Бог е много дълбоко море. И така де, този вероятно става въпрос за някакви много авторитетно говорещи хора, които очевидно така искрата на гениалност, нали, не е само научена, прочетена от книгите или нали, някакво друго ДНК има. Светия Дух ще говори когато трябва с вашата уста, нали, така беше. А това е за по-нататъчните дни. Но предполагам, че и тук може да се каже подобно нещо. Жоро, 10 без 20. Трябва да... Аз утре трябва да ставам много рано. Абсолютно.
Ще ни бъде огромно удоволствие, ако пак ни гостуваш. Може да ще се подаря и една. Аз обаче, освен всичко, преди да завършим, искам пет книги, които би препоръчал, ако може. На кого да препоръчам? На всеки човек, според теб, кои са книгите, които би трябвало да прочетеш? Не, това е много, много сложно. Или бе тогава пет твои любими книги? Не, мога да кажа неща, които в момента ме вълнуват. Не знам, една много сложна. Не говоря, че какво значи сложна, да не, читателя не е просто, че да му е много сложна книга, но искам да кажа, че по принцип е много необичайна книга. Нарича се Репетиции на руски писател Владимир Шаров. За съжаление, той почина преди около 2 години. Много сложна, много, много невероятна книга, която е за историята, за Русия през най-различни векове и същевременно е невероятно актуална, въпреки че ще кажа само, че неговият преводач в Америка на английски език е и човека, който превежда новия съвременния превод, най-актуален на братя Карамазови. Същия преводач много се опитва и той пише, той превел две негови книги на английски, да направи тия паралели, да каже: ето ви, харесате моите преводи, четете си Достоевски, да, но ето вижте този автор. След като това, нали, харесате какво съм направил, аз ви казвам като преводач и на този автор, вижте този. Значи аз не го казвам от себе си. Не, това е критика за която. Да. Владимир Шаров, Репетиции, имаме огромния късмет книгата да е преведена великолепно на български, издание на Факел Експрес. Много хубава, зелена, пише Репетиции, така, с един много хубав шрифт, българска кирилица, който между другото е на нашия дизайнер защото ние много малко използваме българска кирилица, ние използваме руска кирилица, те се различават тези шрифтове, в компютъра са главно руските кирилица, да. Да, то доскоро нямаше български изобщо. Кирил Златков направи компютърни съвършения, начертания на много хубави. И не само той, но той направи няколко, те са използвани в тази книга. Супер, добре. Втора? Ами, втора излезе неотдавна в пак тежка книга. Ужасно тежка книга. Според мен една от най-важните такива политико-популистични книги, които аз съм. Тя е в Женет 45 излезе. В страхотен превод на само да бъркам минуто, но на водещата ни преводачка от италиански език. Тя се казва Потъналите и... Не. Както и деде, но е на... Може да проверим в интернет. Чакаме ако сега. Секунда. Значи това е книга на... Да отваря един... Google, искаш ли? Да. Даже така ще ми е по-лесно. Това е книга за Холокост, сега да си го кажем. Това е на Примо Леви, се казва писателя. Примо Леви. Той е бил химик. Следствие на това, когато е изпратен в Белзенберг, или кой беше един от лагерите, които са част на Аушвиц. Той не бива убита, понеже е много добър химик и лаборант, бива взет да работи в някаква лаборатория, която там някакви производства. Така, има това човек, периодична система. На български, не, това е според мен е Потъналите и Спасените, но която идея от неговите, но мисля, че Потъналите и Спасените в момента. Така се казва, така ли? Да, Потъналите и Спасените. Че да видим. Точно така се казва, Потъналите и Спасените. Напиши Потъналите само. Че. Потъналите. Това толкова сте. Потъналите и Спасените, да.
Аз предавам другите три, ако мога да са български автори. Не за друго. Да, ами, разбира се. С удоволствие. Все пак български език и литература сме го нарекли този стрим. А, естествено. Ма ами, пък... Не е задължително слайд. Не, напротив. Любимата ми, една книга, която винаги с удоволствие съм чел и която е забравена, кратка книга, която ще ви укрили, съответно ще ви разплаче, защото ще кажа, добре, всичко това тогава още е написано, е първата дебютната книга на Радослав Парушев, която се казва Преследване. Тя е много кратка. Един роман. Тогава беше към така наречената бърза литература. Да. Ще трябва да я търсите. Аз купих много бройки от нея, като ги набарах. Чакай, как се казваше? Преследване. Преследване. Понеже сме в, като в компютър, нали, на там имаше и Кито, и сцена да от книгата, в която аз участвам, между другото. Какво? В книгата на Чарли. Така. Аз участвам като персонаж. Това съм го забравил, но ето. В някаква CS битка нещо се преследвахме, стреляхме се с нещо. Значи те са, това е великото. Те играят примерно Counter-Strike. Точно така. Counter-Strike и обичат цяла нощ и през цялото време да отидат на някаква мисия, един е през цялото време и чакай бе копелета. Е, това сме аз и Рай и Чарли. Е, нали, обаче, помниш ли какво се случва? Не, забрал съм аз. А те не го виждат него, нали, всеки си взел някакъв гиер, нали, си сложил, взел пушки, да, базуки, облякал се по даден начин, а той нещо F5 ли какво там нещо идиота натиснал и си облякал като водолаз. И през цялото време те тичат през някакво поле и се стрелят и фурят някакви танкови въздуха. Той с плавниците, и колкото натиска, той не може да се придвижи, разбираш, и през цялото време ги псува, що му копелите не ме чакат, нали, никой. Да. И се окаже, че той се появява чак накрая, нали, с водолазно, той за някаква водна мисия. Да. И това така е описано. Аз съм се буквално търкалял, изпускаше книгата. Има електронна, казва Стойчо Стефанов. Да, много е окриляваща, много е кратка, вътре има много, много брутална страница, която разказва, така да се каже, модела на разпадането на всички, така наречено, стана после зад кулисия да се наречи, т.е. с много чар е написано там. Да. Просто обаче е много жестоко и абсолютно като диагноза. Като диагноза, така на лекар, който не му пука, да, от лекарската тайна. Нали, си го казва правилно на пациента, така, пич, положението ти е такова. 4. Още една българска. Още, след това още една книга. Аз не знам най-новата, не съм я отворил, тя току-що излязла на Елена Алексиева. Но предишната е книга Свети вълк, тя е особена, защото е такава сюжет и такъв един, но е като, мисля, че като стил, като език, като образи, като смелост вътре на неща е достига, нали, от това, което аз познавам, нали, някакъв максимум в момента. Нали. На моменти може да се каже, че е литература за самата литература, ако някой това не му харесва, нали? Но то, нали, има и като пейзаж за самия пейзаж, има музика за самата музика, нали? То е като в някой, може да спорим дали Пол Джилбърт като свири някакво соло, това е соло заради солото или е песен, нали? но е много високо, много е изкусно, много е майсторско. Изкуство. А изкуство всъщност какво означава? Би трябвало да е от... че е изкусно. А не е от, че имитира истината? Това е изкуствено. Не е това корена, така? Има много... мисля, че не е. Художествено идва от този... така централно да го наречем... пак битуваш тук в... цялостното европейско, индоевропейско пространство, това ръка, нещо, което е майсторство на ръката, т.е. художник има в корена е хант, този хант, нали, тази
ръчна изработка. Не, майсторство, в смисъл, че, да, че майсторството е арабски език има с... да благослови Бог ръцете ти. Ръката е много важен инструмент, човек. Това е художествено, а не както в книгата Незнайко, мисля, че в Слънчевия град, в който там влиза един, защото там на руски, нали, той казва, там показва някаква фабрика за дрехи и казва, тук е нашите цехове, такачи, а тук е нашия, с извинение, художествено дело. Да. И тези момичетата, които са вътре, които рисуват, казва, защо така казвате за нас? Той казва, защото, нали, художествено идва от худа. А худа означава лошо. Което не е вярно, разбира се. Идва от художник, който е... Свети Вълк и Пет. Ами, не може да... Ще бъде празник за абсолютно сетивата на всеки, който харесва българския език. Защото сега има една вълна такава, нали, от книги, които опитват да възстановят едно, като че ли, автентично, на моменти цитирано от фолклора или от някакви наречени, да, говорене. Кой се справя добре, кой не, нали, както с всичко, което се опитваме да правим. Но трябва да знаем какви са свръхвисоки примери, които още не може да ги достигнем. И това е най-висшата според мен точка е в българския модернизъм, който както в изобразителното изкуство Милев и Иван Милев взимат шарките, багрите, героите от приказката и прави нещо, което е като точно модернизъм такъв на бръснача на времето си, нали, наравно с руските, с френските, така в езика, такова нещо, взимайки фолклорни теми, взимайки езика на селото, на наречета, езика на песните, прави Ангел Караличе в, има един сборник от разкази Ръж, 20... коя година да е било? Това е свързано и с тия страшни времена тогава на... Ръж се казва Ръж сборник. Ръж се казва сборник и то е от 10 на 12 разказа, които вътре плува под повърхността и над повърхността темата на братоубийството на 23-та година, на заровеното тяло, на убитие, но същевременно езика е... просто то е нещо невероятно. В него има... Значи това не е езика, примерно, на модерниста, като Светослав Минков, който прави градската пък проза, в която диша града, в която го има, нали, или Чавдар Мутафов, нали, с която е... Той е друг авангард за времето си, а е друго. Той е в... всичко е като сюрреализъм някакъв, да, има. Зимата, листата, повеите, глаголните форми са страхотни. Поезия в проза и същевременно е заредено със страшно много такава отговорност към човека, към, нали, това с, как да кажа, болка за социалното страдание, за беднотата, за гражданската, за тая война, която разкъсва. И в последствие, нали, това му, да, това го от една страна го причислява него към група такива по като че ли леви и в някакъв смисъл заклеймяван. След това пък, понеже модернист е... Не... Няма оправия. И ето ти го, Ангел Караличев, който е такъв невероятен майстор. След 9 септември той пише единствено и само детски. Да. Въпреки, че най-хубавите детски... Дамия Храм си има подобна съдба преди да умре. Нещо, което съм чел. А ти какво помниш от книгите? Това ми е много любопитно. Защото аз... Ти ще закъснеш, трябва да спиш. Да, факт е. Трябва да спа. Да. Това ми е любопитно. Защото една от причините да не чета книги е, че на времето като по-млад ме притесняваше това, че аз нищо не помня от тях. След като... Може би някаква емоция. Това е естествено голяма заблуда и грешка, защото както пък... Защото аз съм споделял това с Икономов, който ми преподаваше като там режисура, когато специализирах. Но той каза, емоцията е важна. Това подсъзнателното, което остава, е важно, а не да запомниш думата. Ама ние не сме учениците, това не е урок, че да го помниш. Въпрос е, да, какво остава от една, изобщо от едно произведение на изкуството.
Защото ти сега каза за Ангел Караличев в Ръж, как ли става, спомена такива неща, които явно са ти направили впечатление. Не, защото сега напоследък я отварях, смисъл. Той примерно прави герои, вятъра. Юшки не изглежда много просто. Да, и той ще грабне, а всъщност той обаче, той образ е много силен. И точно прави... сетих за образа, примерно, защото една от книгите, които съм чел, са Златният телец. И там имаше образ на това, че всичко пропада. И то беше описано в една сутрин, където духаше вятър, вече не си спомням още какво, но това, което беше величествено като символика, едни гълъби или връбчета, които кълвяха мърш. Не, лайна! Те кълвяха лайна по улиците на Одеса, доколкото си спомням. Беше зловещо. Един път имах възможност да разговаряме с... дали беше Андрей Биков или... един от два... той или кой, или беше... Сено. Голям руски писател в съвремен. И аз пак така... защото стана въпрос за 12-те стола, за Златен кръст, нали, които ние сме фенове, нали, на тези книги. Да, начин, аз 12-те стола не почнах и не можах да... добре, ден на историята. Да, Златен кръст, но той му обърна внимание на нещо, което е много вярно. Той казва, да, всичко е естествено това си. Нали, много живи автори и така нататък, но те са много правилни за времето си. Защото, виж, вътре громят, вътре обект на сатирата, на това са стария, нали, такъв алчен от предишното време, бившия човек, нали, Паниковски, нали, някакъв недоубит буржуа, сегашния, нали, някакъв корей, нали, който е крадец и такъв таен милионер. А всъщност, в този смисъл, критика, то е сатира, но то не е така критика на обществото, да нацели, нали, всички да подложи. Да подложи... Да. Като, говорим като Радой Ралин, нали, в епиграмите, защото Радой Ралин се цели в тия главно, които са, имат власт, нали, а не в тия, които така не че са отхвърлени и репресивни. Да. И той ми обърна внимание на този момент, че са доста правилни. Разбира се, това не би трябвало да оспорва по никакъв начин качествата или на тези книги, те имат своето място, но до някъде това е направо възможно, може би те да съществуват. Е, защото Майстор и Маргарита... Има и някаква лека критика, да, разбира се, че има, но... новото. То беше леко погрешно в тук-таме се четеш. Така е, но... но там толкова приятни образи и толкова хубава символика имаше в някакъв неща. Естествено, че... както и то предмет, който беше абсолютно безсмислен и не знам колко мегатона светлина. Слънцето трябваше да изразходи толкова много енергия, за да освети някаква страшна глупост. Е, таки, тези неща са ми останали като нещото велико. Не бе, така е, така е. Както приемам Престъпление и наказание, което не съм чел цялата, поради факта, че спрях да чета за една седмица и така си остана там, където бях спрял. Но там, примерно, пък този сън на Разколников на моста с кончето, когато отиваше с баща си, аз само това помня от всичко, което... Що каза на моста? Аз такъв спомен имам. Къде е моста? Разколников? Не, не питам те, не, ти ми кажи. На една пейка беше, всъщност. Ти ми кажи. Не знам що мост. На една река беше да спам на една пейка. Това е по спомен. А той бяха тръгнал с баща си в съня си вече, към гробищата бяха минали покрай една кръчма и там беше кончето с каручката и от кръчмата, като излязаха хората, дебелата жена с орехите, и това ми е много живо като образ. Виж как свързваш, колко интересно, защото аз не си мисля, че ги знам така. Не, не просто неотдавна работих с текста. Не, аз просто много... вижда... Това на моста е много страшно, защото това е преди съня. Разколников спи, изобщо не спи, но той спи на подени дървета в една гатогоричка там край. Много се уморява, защото той ходи, там се среща със своя, ходи там при своя приятел, има с него диспути, връща се и много уморен заспива под това дърво там. Обаче на моста, виж къде моста къде е. Моста е точно, на моста се случва това ужасно нещо, има един
Първо една сцена с една жена, която крещи, едни стражари се намесват, има една ужасна такава сцена на излагане на човека, на... там има самоубийство, опит за самоубийство, скачане в водата. Тоест има едно голямо излагане, да. Излагане в смисъл на човек, който... като унищожаване на човека. Да, на личността. И той го вижда това и гледа тия неща и говори с тази жена, която е... Също, и това е в пряка връзка и виж колко, как ти, защото те работят, това може нещо ускалира да. Този сън. А сънът е този спомен за, за кончето и за собственика му, който... Върху това са написани да, този Миколка се казва кочияша, който им казва ще ви повозя, как ще ви повозя да. И кара всички да се качват. Написани са много-много тонове върху анализи най-различни върху това. Оттам нататък и върху самия Достоевски. Дали какво е това, какво е помнил, какво е... Има ли нужда? Не знам. Имам, в смисъл. Много е странно там. Жоро, да тръгваме. Много ти благодаря за това гостуване. Няма защо, аз ти благодаря за поканата. Поканя си официално за втори път. Не, стига вече. Аз мисля, ще мълча една седмица. Нищо. Точно, ще си почиреш с мълчание на един месец и пак. Добре, благодаря ти пак отново. Лека нощ на всички. Пускаме. Аз нямам много опции за музика, защото всичките трябва да са съблюдавани от Фейсбук. Т.е. трябва да са съблюдени права от Фейсбук. Това пускаме твой, нещо. Твой парчет? Не. Фейсбук има един списък с песни, които аз мога да пускам. Супер, сега приемам специалист. И от тези можеш да избереш сега, така ли? Еми, това е доста по-голям, но ние отдавна не сме сваляли. Супер. Така че това е един стар списък. Регенце, Бусче, Рап, има и микс, който е с най-различни неща. Какво предпочиташ да пуснем за финал на тази вечер? Ами не знам, това Бус не е лошо. Бусче.